Човек е добре да живее, в някакъв момент му се налага да готви. Доста често всъщност. Ако и вие сте като мен, най-вероятно си търсите нови и нови начини да направите това преживяване. Хем по-приятно, хем по-лесно, хем по възможност по-здравословно и храната да е малко по-полезна. Добре дошли в това видео, в което ще разгледаме какво има в тази голяма кутия. Това е комбинация между Air Fryer, уред за готвене без мазнина, с нагорещен въздух и тенджера под налягане. Казах ви вече добре дошли, време е да започваме. Преминаването от уред за готвене под налягане е един вид модерна и доста иновативна тенджера под налягане към готвене с нагорещен въздух. Air Fryer се случва лесно с подмяна на капаците. Това е единият капак, а другият пристига предварително монтиран отгоре на уреда. Вътре получаваме, разбира се, кабел за захранване. Дължината му е около метър. Като гледам, две мерителни лъжички, мерителна купа и още нещо. Разбира се, всякакви книжки, инструкции за употреба и така нататък също ще ги откриете. Вътре детайлни инструкции как, какво се готви и най-вече какви са изискванията за безопасност. Освен, че пестите място в кухнята, с този уред може да готвите най-различни неща. И под налягане, и с нагорещен въздух, зеленчуци, десерти, печива, дори може да си направите домашно кисело мляко. Има различни техники, може да сотирате храна, може да готвите на пара, може да запичате, консервирате, какво ли още не. Друго предимство е, поне според спецификациите, че голяма част от миризмата от готвеното остава вътре в самия уред. Така че за малки кухни и по-затворени пространства това е идеално решение. Обемите на готвене също са много важни, а това е съдът за готвене, който получавате и който пристига с уреда. Тук от вътрешната му страна са написани някои бързи мерни единици за количество, което да поставите вътре, за да сготвите по най-добрия начин това, което сте решили да готвите. Но обемът е 6 литра за мултикукър и до 3,6 кг за Air Fryer, за готвене с нагорещен въздух. До 70% по-бързо и до 75% по-малко мазнини. Какво друго му трябва на човек? 12 програми и 44 автоматични функции за готвене. Съдът вътре, който вече ви показах, е от неръждаема стомана. Казах ви вече за обемът му. Мощността на уреда е 1500 вата, а налягането, което може да постигнете при готвене под налягане, е до 85 килопаскала. Ами, хайде! Време е да готвим. Казах ви, че ще готвим и ще готвим. Въпреки, че не съм голям кулинар, ще опитам в този мултикукър да направя една бърза и надявам се лесна домашна мусака. Какво ви трябва? 4 или 5 средно големи картофа, нарязани на ситни купчета, една глава лук, също нарязана на още по-ситни купчета, около 200 грама доматен сос или нарязани на купчета домати, аз предпочитам второто, около пакетче и половина или 2 пакетчета кайма, горе-долу формулата е колкото кайма, толкова картофи и обратно, но тук нещата са на вкус. След това за заливката, ако искате да правите заливка, 2 яйца, 1 лъжица брашно и 2 лъжици кисело мляко. Първо ще започнем с Air Fryer, за да подготвим първата част от мусаката, а след това отиваме на готвенето под налягане. Какво по-яко в едно ревю на уред за готвене от същинско готвене? Дано да ми се получи рецептата. Започваме. За начало заменям капака от този за готвене под налягане с този за готвене с нагорещен въздух. Разбира се, измийте всичко хубаво и предварително. Хубавото нещо на този уред, освен всички бутони за лесно управление, е и този дисплей с текстове, с цифри, лесен за навигиране и работа. За да започне с мусаката, си избирам функцията Sauté. И след това от тук ще си избера въртящия бутон зеленчуци и ще потвърдя. Натискам старт. Тук нямаме нужда от капак. Важно е каймата бързо да я раздробите на парченца, за да не станат кюфтенци. Все пак не готвим кюфтета, ще правим мусака. Време за подправките. Около една лъжичка червен пипер и около една лъжичка сол. Поне това слагам аз. И отново разбъркваме. Когато каймата започне да променя цвета си, е време да добавим и около 200 грама накълцани домати. Както вече ви казах, в моя случай това, което използвам. От бутона за температура може да избирате температурата, логично, а на бутона за време регулирате времето. Трябват ми 7-8 минути да пека тази смес. 8 минути са идеални и потвърждавам с натискане отново на бутона Time. И сега остава да чакаме. Една минута остава, а да видим какво се случва вътре.
Вътре вече изглеждат така и всеки момент ще сложа и картофите и ще преминем на готвене под налягане. Преди това обаче ще добавя около 150 мл вода и първата част на готвенето ни е приключила. Добре, време е сега да сложа картофите и тези тук също. Ето докъде сме стигнали. Сбърквам сега хубаво, добавих вода, всичко останало вече е тук. Сега да видим как се готви под налягане. Много важно, когато готвите под налягане, проверете всички инструкции за безопасна работа. Дисплеят става оранжев, когато стартирате готвене под налягане и остава оранжев до момента, в който съответното налягане е достигнато. Тогава ще започне да намалява и таймерът. Тоест започнахме на 20 минути, сега остават 17 и това всъщност е червеният цвят, който ще видите на дисплея. Тоест след 17 минути ще сме готови с печенето и тогава ще отворя капака, изпускайки налягането, за да добавя продуктите за заливката. И сега, за да направим заливката, двете яйца вече са вътре, слагаме една хубава голяма лъжица брашно. Добавям и 2 лъжици кисело мляко. Сега разбъркваме. Ето докъде сме в момента. Сипвам сега заливката отгоре. И преди да поставя капака за готвене с нагорещен въздух, леко разнасяме ето така, за да бъде равна, горе-долу равна горната повърхност на това, което за сега съм забъркал. Така е окей. Така, връщам сега капака, който е за готвене с нагорещен въздух, т.е. магнитен капак, който осигурява всичко да бъде поставено и закрепено правилно и безопасно. Какво правим тук? На първо място избирам Air Fryer. Ще избера първата настройка, Custom, на температура от 190 градуса. За 15 минути би трябвало да е окей, да. Потвърждавам. Екранът става червен и уредът започва да работи. Последната стъпка от мусаката да я изпече. Най-хубавото е, че съдът за готвене се мие лесно в съдомиялна. И когато си правях дизайна на кухнята, ако бях съобразил място за съдомиялня, щях съм много доволен, но след малко ще хващам гъбичката. След по-малко от минута мусаката трябва да е готова и ще се възползвам от времето да направя заключителните думи. Уредът е много удобен, интуитивен, лесно се свиква с него, бутоните всичките са разположени в предната му част с текстове на английски и с въртящия бутон много лесно избирате между тях, навигирате се наляво-надясно, потвърждавате избора си. Има голям удобен бутон за старт, за стартиране на програма на готвене и бутон Cancel, който всъщност е за спиране на каквото и да се случва в момента в уреда. И за готвене под налягане, и за готвене с горещ въздух. Още веднъж важно е да спазвате всички изисквания за безопасна работа с уреда, за да може да се насладите на максимално вкусна, полезна храна, бързо и чисто. Готова е програмата, да видим сега мусаката, но няма да приключваме все още, защото имам 2 царевици тук, които ще направим с sous-vide технологията или готвене на вакуум. Никой до сега не съм използвал, но имам турбички за sous-vide готвене и тези 2 царевици, които сега, след малко всъщност, ще сготвим, но преди това идвайте с мен да видим мусаката. Да видим сега, внимателно отваряме капака, защото отвътре ще излезе много като количество и горещ въздух. Да, изглежда супер апетитно между другото. Ето може да видите, идеално запечена, точно както я харесвам. Да видим и в чиния, Какво ще кажете? Идеална консистенция според мен. Но нямам видица под ръка, ще бъде с лъжица. Но вижте само, най-рискованото в мусаката е картофите да не останат недоизпечени, но тези много лесно могат да станат пюре. Каймата също изглежда много добре изпечена, ами би го приелил като успех. За да си направите царевица sous-vide или каквото и да е друго, например месо или друг вид зеленчуци, ви трябва царевица, трябват ви турбички за вакуумиране. Вероятно ще ви трябва и уред за вакуумиране, макар че ще ви покажа един любопитен и лесен трик да не ви трябва уред за вакуумиране, защото колко от нас имат такъв вкъщи, едва ли са много. И разбира се, уред, в който да приготвим тази царевица. Но него го имаме, мултикукърът. Така че да се залавяме за работа. Първото, което трябва да направите е да сложите царевицата, поне аз я изчиствам, вътре в плика за вакуумиране. Царевица с масло. Какво по-хубаво от това? Така че трябва да добавим и малко масло вътре. Слагате го директно в турбичката.
и със съответната температура то само ще се разтопи и разнесе. Добавям и сол. Какво правим сега? Сипваме вода. Важното е царевицата, в случая турбичката с царевица или нещото, което ще готвя, да е изцяло потопена в вода, като в същото време количеството изсипана вода не надвишава максимално допустимия обем. За такова уредче става дума. Има ги много достъпни, доста често се предлагат, особено в интернет, с метода на нагреваема жичка. Всъщност затоплят с 2 батерийки пакетчета, които лесно може да запечатате с температура, без да имате уред за вакуумиране. Това е турбичката, която вакуумирах с този уред. Малкия, и опитах да изкара максимално количество от въздуха от турбичката. Не успях идеално, но с това, с което разполагам, постигнах добър резултат. Поставям царевицата вътре и тя, разбира се, всеки, който е варил царевица, знае, че тя ще излиза нагоре. Така че какво ще направим, за да ги натиснем? Слагам една малка купа. Всъщност процесът сувит се прави без капак, така че не слагам никакъв капак отгоре. Да видим температурата, тя ще е 85 градуса. Ами добре, да видим. От 35 до 90 градуса може да е температурата за сувит на този уред. Аз ще я сложа на 85 градуса. И ето сега това е резултатът от сувит царевицата с малко черен пипер и малко сол. Имайте предвид, когато я изваждате, че и водата е много гореща на 85 градуса и самата царевица е много гореща, така че внимавайте. Мултикукърът на Оливър Волц. Едно чудесно решение, комбиниращо уред за готвене на пара или airfryer и уред за готвене под високо налягане. Оливър Волц – избор за цялото семейство, предоставящ много голям обем на готвене и за airfryера, и за готвенето под налягане. Удобен, интуитивен, не взема кой знае колко място, има 2 капака, с които избирате с кой уред всъщност да готвите, работи ефективно, безпроблемно и е на много добра цена. Поръчайте го още сега и ще се видим следващия път в следващото видео.